Хей, здравейте, мили приятели, аз съм LSD, а това е Ori and the Blind Forest. Една култова Run and Jump игричка, платформер, абсолютен платформер. Така, нека видим за какво става въпрос тук. Добре. Грешният бутон. Аз си нямам и на идея как се минава. Тук вече бяхме. Няма да гледаме отново анимацията. Добре, продължаваме напред. Не много смело. Оп. Бъди внимателен, Ори! Земята е нестабилна. Добре. Фак! Дърво! Ано, духът, който умря тука, беше силен и смел. Да, силен и смел. Слушай го, слушай се в неговия глас. Добре. Слушаме се в неговия глас. Ое! Това ми трябваше предния път за някакво постижение. Много късно го открих. За да използваш тази способност, задръж левия бутон на мишката, за да зареди и го пусни, когато е готов явно, за да взривиш абсолютно всичко около тебе. Добре? Това е интересно. Обаче ми свършва енергията. По този начин. Добре, там горе има хубав кристал, който искам да взема. Добре, така. Там има и животче малко. Не, че ми трябва. Добре, взехме клетка. Това ще го взривим ли? Пуф! Взривихме го и взехме супер много неща. Браво! Браво! Тук долу какво има? Лайт контейнер. Добре. Надявах се на нещо по-добро. Фак! Маймунката замина. Тук май се връщам в началото много. Тук долу какво има? Тук долу нищо няма. Тук вече бяхме, бе. Тук бяхме, добре. Убихме го. Добре. Мога да възвърна някаква енергия. Къде съм? Добре, тук няма смисъл да идваме. Тук вече бяхме. Имаме енергия, което е хубаво. Сега ще изкочи някой гад. Така. Телефона ми дава някакъв зор за секунда. Фак! Къде умря? Преследват ме тези неща. Добре, нека тук имаше кръв по едно време. Сигурен съм. Така, добре. Дай да вземем, че нещо... Накосам се нещата. Накосам! Тичаме. Добре, за малко. Добре. Не мога да се кача от тук. Трябва така да се засиля. Хоп. И сме тук. Живот, клетка с живот. И ми се появи още едно. Супер. Много добре. Как мога да се кача там горе? Никак. Иначе ще да е много хубаво. Но сега ще минем от тук. Ще се върнем по пътя, който дойдохме. Добре, Соулинка е готов.
Тоест мога да правя сейвове, но за момента не искам. Айде! Готово. Тук има някаква енергийна клетка. Там горе има енергия, която не мисля, че ми трябва за сега. Взимаме всичко, което дава точки, за да може да възвърнем кръв. Не кръв, ами да качим това ниво. Как ще се кача тук? Добре, явно не е от тук. Явно не... Там горе има ръчка. Нека да дръпнем ръчката. Shift. Shift. Добре. Виждате, тук горе има нещо. Горе имаше нещо. Бързо натам. Нищо не даваш, но... Аз да те прецеля така. Може нещо да изпадне. Знаеш ли? Всичко се случва. Добре, сега ще трябва да ходим по нея неща. Тук има супер огромни неща. Добре. Колко много точки взех. Там горе как се ходи? Нямам си на идея. Сега ще разберем. Така. Не мисля, че се ходи там горе. За малко да се хвана. За дървото. Ще опитам отново. И този път ще се опитам да се хвана за дървото. Айде! Не става. Не може явно тук. Може би трябва да някаква способност да развия. Така. Добре. Така. Как хубаво ги разбих. Не! То се разделя на хиляди части. И ме убива. Колко точки взех. Вдигнах ниво. Така. Нека видим къде ще направим сейва. Ето тук ще направя сейва под този кристал. И ще качим. Увеличава радиуса и демиджа. Добре. А това какво е? Стреля по две цели едновременно. Това е много яко. Тук трябва да се взривим. Хопа, къде се намирам? Сте паяци, бе. Тук ще изчакаме малко. Малко ще изчакаме. Пропуснахме. Как го убих нежно. Добре. Ти явно не те бием тебе. Но мога да се катерим по тебе, което е много хубаво. Тук горе нещо ми показа. Нищо не става. Може би трябва да го взревя. Добре, явно успявам отведнъж да скоча. Как го разбих. Това отсреща, какво мога да направя на него? 2 кристала мога да взема.
О, какъв точен скок. Така, да взривим това. Пам! Добре. А тука? Енергийна клетка. Yes! Втора енергийна клетка! О, втора енергийна клетка. Сега да видим дали ще успея да мина. Това беше накосан. А тука? Не умирай тука. А как се минава? Това беше накосан. Добре, умираш. Гад мръсна. Така. Имам само една енергийна клетка. Тук нямаше ли някакви кристалчета назад? Има живот, което е хубаво. Тук има енергийна клетка. Те още не ги виждам по-мъничките като станат. Колко трудно става. Животче. Така. Минаваме напред. И ето тук ще направим сейва. Това е много лошо. А тук долу какво има си? Как се набодах? Заминах симулации зелен, не! И колко назад ме пусна, не е истина. Поне знам какво трябва да се прави. Да, знам вече. Хайде сега си ме занимава с глупости. Втора енергийна клетка. Така, то го убихме бързо. Тук няма какво да отваря. Така, качваме се тук горе. Така. Добре, падна камъка, което беше важното. Въпросът е, че не се докопах до клетката. Тук какво има? Тук имаше един гад, който трябва да убия. Те стават на още по-малки и стават супер бързи. Опитваме се да не умрем. Мисля, че се получи доста добре не умирането. Въпросът е, че не мога да сейвна. А сега не мога да отида и натам, остави другото. Не мога да отида натам. Мога ли да направя някакъв мега гигантски скок? Не. Добре. Добре, то го убихме. Един по-малко. Кристали. Така ти умря. Оп! Това за малко да не го видя. Оп, клетка. Добре. Добре. Добре, уби първо паяка, той стреля. Soul Link is ready. Това е много хубаво, но ще трябва и да се върна най-вероятно. Трябваше първо да запаметя и тогава. Супер много точки. Те трябва ли да ги взривявам? Не. Те ми помагат да скачам. Това беше лесно. И тук какво правим? Това взривяваме ли го? Не, само си изхъбих Link, Soul Link. Нека се върнем за другия паяк. Има супер много работа там. Супер много работа има там. Въпросът е, че горе не можа да се кача. Помислих, че ще ме удари. Тук пак имаше паяци. Айде, уби го! Добре.
Голямо тичане, голям страх, голямо нещо. Така, този паяк не си нямам и на идея как ще стане. Ето е така. Добре, убихме го и този паяк. И тук какво правим? Нищо вече. Мога да мина! Енергийна клетка! Да, станаха 3. Това е много добре. Трябва да ги направя 5, за да мога да се върна и да мина останалите неща. То облак как шава от време на време. Много е притеснително. Сега ще има ли паяци? Тук със сигурно ще има паяци. Тум, за малко да ме контузи. Но за малко и я да се контузя. Бързо! Къде си? Шет. Първо насам трябва да отида. Първо ще отида да убия паяците. И тогава ще се върна за тези неща. Така. Не падаме във водата. Явно боли във водата. Не умираш от раз, но явно боли във водата. Нека да му вземем на този паяк точките. Така, взимаме всички точки. После пак ще му ги вземем. 2 пъти ги взимаме, което е много хубаво. Не! Как се плува в тази тъпа вода? Стреляй. Добре. Колко съм лаком заради Не, там е енергийната клетка. Това ме е важното на мене. Енергийната клетка да взема. Да, енергийната клетка е доста по-важна от всичко останало. Излага го да стреля нагоре. Ой, как ме удари? И пак ме удари. И аз умрях ли? Сигурно е досадно да гледате как 5000 пъти минавам едно и също нещо. И умирам по супер тъпите начини. Има някакви неща във водата, които ме засмукват май. Това беше голям скок. Излагахме го да стреля нагоре. И за малко да ме удари. Така, сега малко по-концентрирано. Изчакваме го да стрелни. Къде съм? Искам да си взема енергийната клетка, това е сигурно. Взимаме и се връщам. И се сейвам. Може би е хубаво по-близко да се сейвна. За да не се връщам всеки път до тука. И да минавам тази тъпа вода. Но пък не ми си иска да си хабия кристалите. Така. Така, добре. Така, правим тук един сейф. Ето как се минавало, просто трябва веднага да стреляш. И енергийната клетка! Ей, супер! Енергийна клетка имам. Станаха 3 и явно трябва да ги направят 5. Някак си. Добре. Сега пак ще трябва да взимаме енергийната клетка. Може би тук трябва втори сейф да направя. Аз не мисля, че мога да направя още един сейф. Мога. Добре. Не мисля, че има нужда. Добре. Оп. Добре, умираш. Тук правим втори сейф. Може би малко глупаво изглежда. И прекалено предпазливо. Не ми засичай. Точно сега. Не! Но на място направих сейва. Да, много на място направих сейва. Много на място направих сейва. Как го убих бързо. Тая вода е ужасна. Ма някакви гадове плуват в нея. Вижте. Сега някакви гадове минах.
Ти пак ли си тук, бе, гад мръсна? Така. И тук ще трябва да направим сейф. Добре. Оп, сега трябва да скоча много високо. О, това не умира. Супер бавно умира. Така, още точици. Към мене, към мене. Добре. О, тук има супер много за убиване. Така. О, а как се ходи от другата страна? Те лукови глави стрелят. Добре. Но пък дават много точки. О, това е за взривяване. Ое! Там горе има клетка. Как да отида да я взема? Нямам. Може би трябва да се върна. Аха, сигурно ще е в някакво връщане. Не, няма да е връщане със сигурност. Вижте какво става тук. Пълно е стрънки. Това е контейнер със светлина, който искам да взема. Така. Оу. А от тука? Добре, да кажем, че не е така. Ой, как ме уби? Не ме е убил, но ме рани сериозно. Добре. Фрагмент от карта. А това? Юху! О! Оп. О. Дръж се, още малко. Пуф! Добре, и тук какво правим? Нищо. Горе има клетка някаква, която искам да взема. Клетка, която искам да взема. О, маймуни, летящи маймуни. Не ми е много силен демиджът. Надявах се да е повечко. Тук има паяци. Което е... Ой, те са лоши. Да, те са с многото кръв. И... многото преследващо точки. Ще вдигна ли ниво? Трябва да вдигна ниво. За малко. Не пак. Добре. Нека видим как ще минем онова. Ще направим един сейф тука. Че скоро не ми се е случвало. Така, ти умираш, защото ми трябват точките ти. Оп. Как ли ще се мени тука? Добре, някак си стана. Нямам си на идея как, но стана. Там има енергийна клетка. Нека да вземем всичко, дето може и ще качим ниво най-вероятно скоро. Надявам се. Сега ще върна за фрагмента. Това стреля някакси. И те лайната му гърмят. Добре. Бягай! Сериозно удря. Фак! Накрая как ме удари. Тук имаме точка! Добре, много добре. Добре, бягаме от този. Бягаме за сега от този. Бягаме. Искам другото с многото точки. Така. Ето тук ще сейвнем. И... да! Много цели наведнъж. Много добре. Много добре бих казал. Така сейвнахме. Я да видим сега какво става. Сега да го видим какво прави този дебелия гъс нещастен. Добре. По две наведнъж.
Супер, супер. Направо какво ги правя? Soul Link is ready. Направо ме унищожават те. Много са гадни. Дай да отидем да вземем това какво беше. Фрагмента. Това как ще ме прасне. Без да разбера. Така. Нека да видим долу какво има. Мога ли така да направя? Мога. Опа, взехме фрагмента. Супер, невероятно. А тук ако дойда, тази клетка не се взима от тук. Явно трябва някакси да заобиколя. Я да видим картата. Може би от тук някъде се идва. Не виждам друг вариант. Къде се приземих? Къде се приземих? Добре. За малко да ме оцели. Така. Нека занесем фрагмента от карта. То не беше тук. Къде беше картата? Може би тук беше. Да. Я да видим това там как се ходи. Не се ходи от тук. Добре, няма да се връщам пак на тази вода. Както видяхме, не съм много добър във водата. Добре. Така. Добре. Луковата глава, дет стреля. Огънчета. Опа. И... Тадам! И какво става? Имаме още карта. Сега трябва да намеря къде беше онова. Мога така да я движа, добре. Тук не съм бил. Тук долу не съм бил. Може би е хубаво да се върна в един момент. И тук не съм бил. Под водата. Как се ходи? Най-вероятното е тук. Ето тук така, да. И идваш тук и после идваш насам. Добре. Само трябва да разбера как се отваря онова дърво. Тук как се ходи не е ясно. Не е от тук със сигурност. Добре. Добре. Юху! Тук как се ходиш? Ето тук не се знае как се ходи, нали? Ето е тук. Той идва от тази страна. Знае се. Трябва някакси да си кача от тук. Ма как става? Това нямам си на идея. Насам идвах, но ме убиваха много. Добре, качихме се. Може би е хубаво да направя следващия сейф, защото тук е онова, де стреля много. Ето го. Добре. Понаучи ги. Тук това дава много точки. Много точки дава. Въпросът е, че нищо не виждам. Какво лети към мен да ме удари или какво лети към мен да го взема. Фак, удари ме. Но повече няма да ме удари. Добре. Кръвчица ми трябва. Спешно. Това мога ли да го взривя? Аз не мога да се кача на него. Със сигурност с геймпад ще е много по-лесна играта. Какво е това? Добре, на колко части се пръсна. Ела тука. Мое си. Само мое. Така. Добре, ставам все по-добър. Така. Пуф! Нищо не стана. Топката пак. Леле, къде ще ме Лошо, Седуаров. Много назад те върна.
Много назад. Но пък ще вземеш много неща. Пак ще вземем точки. Това път ще опитаме без да не убиват. Така. Тук беше този изрод. Ау, фак, как ме удари. Добре. Този път само с един удар се разминахме. Добре. Тук горе няма да се качваме явно. А тук има нещо. Какво има? Нищо, каверничка. Сега това топката. Фак! Той ме убива от раз! Изрод гаден. Много го мразя. Явно ще сейвнем преди това. Много добре са го направили като механика. Може да сейваш, но пък не може непрекъснато да сейваш, защото имаш ограничение в енергията, което е много забавно. Така, гърмете. То отиде нагоре изрода гаден. Убих ли го? Не съм го убил. Той се качи високо горе. Не знам как не умрях. Даже не съм и контузен. Така, ти ставаш на топка. Защо не сейвнах? Забравих да сейвна след като убих онзи изрод. Айде, умирай, гад, такава нещастна. Първо ще убием онзи изрод и след това ще сейвна. Да, така ще направим. Ето така. Така. Обаче искам да го убия още тук. Много ме наказа. Така. Правим сейф. Не можах да се кача. Добре. Колко много неща има тук. Онова го уби. Аз не мога да го убия. Какво е това? Не! Пуф! Не стана. Още топки. Нещата не отиват много надобре. Никак не отиват надобре. Хубаво е да взема някаква кръв. Махни се оттам. Добре. Как ги разбивам? Така е много забавно. Въпросът е какво правим от тук нататък. Така. Сейф. Или, приятели, тук ще приключим с този епизод и... на мен много ми хареса тази игра Лудница и гледайте само какви статистики има тук. Играл съм час и 45 минути ли. Интересни статистики, мога да заздравявам и така нататък. Ако ви хареса, вдигате палче, коментирате в Facebook, YouTube, Twitter и ще си видим отново следващия път. Мерси за гледането и мир и любов, мили приятели.